Кажете, сега с това започнахте, вие само започнахте. Да. Което е интересно. Значи, дойдех да уча в Ботунец. Да. И там, още преди да тръгна да уча в Ботунец, сестра ми и жет ми викат, иди да учиш в София, в Кремиковци, нали, там всичко ще има специализация, всичко това, но записах се в техникум по металургия и обаче имаше момчета, които тренираха борба, лека ма пръс, почина, той е Милчо Димитров. И той ме заведе в залата по Спартак, не знам дали знаеш там, долу до хотел Рила. И така, сега вече дискотека на Симо Щерев. И така, нали, като влезнах, така влезнах в залата по борба, не бях влизал за първи път влизах на типика. Ми се очуди, така е много интересно. И постепенно, нали, почнах да стъпвам така, да раздвижа, да видя какво, за какво става въпрос. И, нали, да ми се показват хватки, нали, които без хватки в борбата нищо не става. И така, вече, нали, треньорите обърнаха внимание, състезателите, които, нали, и те ми помогнаха, които тренираха заедно с тях, дори едно момче, той една година е по-голям от мен, да? А той е почина, лека му пръс, и той. И така, нали, тая хватка да направиш, а она хватка да направиш. И те поставя с краката да се движа, как трябва да се движа. И в интерес на истината, нали, така се схванах вече за кого става въпрос. Кой беше първия ви треньор? Кой ви беше първият? Веселин Малинов. И той почина горкия. Така че само с такива хора започна на такова. Но така беше сега. Не мога да го отрича бате Весо. Също той вика, да теб ще стане. И така, нали, после мина една година, станах, нали, втори или трети ли станах на шампионата и на българския шампионат. И така, вече ме подеха и другите треньори, Слав Славов, нали, който беше на мъжете, който беше, нали, в това време, тогава Боян Радев, Венко Цицеров и много други, които бяха. Нали, и в последствие той направи голема селекция, нали, Батслав, събра и други борци, които 71-а година, нали, станахме световни шампиони, нали, с 6 човека, които бяха само от, нали, Спартак тогава. Тогава на първенството в София? София, да, София. И така, вече преди това, пък, нали, преди да започна да стана, аз малко изпреварих, пращаха ме на световно първенство, което станах пети, в това беше Сан-Диего, и оттам вече, след това, следващата година станах трети и след това станах световен шампион. Само че вие в Сан-Диего после си отмъщавате 79-та година. Да. Е, колко интересно беше тогава за един българин, за един български борец да успее да излезе в чужбина, защото времената са били такива, че не е било много лесно това, а пък спорта ви отваря вратите към света. Значи, това бях, като си определен в националния отбор, да няма проблеми. То всичко си се осигурява. Нали, пътя, нали, самолетите, билетите, хотел, всичко това си е организирано. И така, че за мен нямаше проблеми, защото аз не съм отишъл само инициативно. И така, че не мога да кажа, че нещо не било е трудно. На мен беше, нали, казвам пак, защото всичко си беше осигурено. А какво беше за вас да направите такъв преход към всяка една от тези точки на света, като отидете да видите от тук, от малка България, излизате до голямото Сан-Диего? Да. Истина това, че беше много интересно. Нали, да отида там, да видя, нали, такава страна. И така,
как да кажа, действително много неща са, нали, човек, желанията така да, нали, да бъде, нали, да постигне човек успехите. И нали, с това ме, нали, даде стимул да тренирам повече, нали, да мога да постигна така успехи. И смисъл, че тези хора, които ти казах, нали, вече в тези по-тежките категории, и ми помагаха много за, нали, така, за, нали, да се вече да се развивам като, нали, състезател. А кога за първи път станахте част от националния отбор? Еми, това е вече 68-ма ме вземаха националния отбор. Тоест, чето... вие 3 години след като ставате национален състезател, ставате световен шампион? Е, не 3 години. Е, от 68-ма до 71-ма? Е, сигурно така, да. Прав си ти. Значи, защото, нали, аз първо трябва да се класирам вътрешния шампионат. Да. Нали, след това, като се класирах, ходих там на международни турнири тук, до Югославия, нали, и така, нали, треньорите видяха, че има така, ще има така напредък, ще има успехи, и така, и доверието го изпълних към тях и така. Какво беше за вас 71-а година да триумфирате пред собствена публика тук в София, пред наша си българска публика? Значи, в интерес на истината, за мен беше на голяма радост и така желание, нали, да взема медал, mm-hmm. да си го кажа, нали, откровенно. И викаме, сега да взема медал, значи, защото тогава имаше много, нали, стари състезатели, които бяха, нали, медалисти, световни шампиони, нали, и като с повече опит, с повече рутина. С това, което, нали, бех се учил, нали, как да се боря, нали, прилагах, нали, своите хватки, своите движения, и почнах да, нали, употребявам хвърляне, нали, през гърди, нали, супреса, и нали, дори те започнаха да бегат от мен, нали, да не се вскочават. И така. Между другото, когато правих книгата си за шампионите на България, един от вашите съперници, мисля, че германец, казва в едно от интервютата, че го е било страх как ще го хвърлите от супреса, да. Как ще падне, да. Дали ще оцелее след това, защото сте бил, да. Много безмилостен, да. И в издърпването, и, да. След това в хвърлянето. Да. Падали са като чували с пясък. Да, така беше. Истина това. Нали, за мен това е... Това беше основната хватка, нали, и така. На следващата година печелите две неща. Пояса Никола Петров и след това европейското в Катовице. Катовице, да. Така е. Значи ти по-добре вече помниш от това, което... Нали... Със сигурност е било също толкова трудно и на Никола Петров, защото ние знаем, че Данков Никола Петров е турнира, който може би събира едно световно първенство, е това, може да се каже. Да. Значи... Е много. Значи, турнирите тогава много, много бяха силни, в смисъл, че идваха много добри състезатели, които това все пак ме амбицира, и внимавах, нали, как се боря с тях. А следващата ли година може да се каже, че ви е била една от най-силните, защото през 73-та ставате европейски и световен шампион? Да, истина, че. Значи вече като станах световен шампион, имах така това амбицията, нали, особено за Олимпиадата. Защото вече, нали, тези, които състезатели, не бях се борил и не съм такова, с тях, нали, постигнах, нали, така успехи, нали, да ги побеждавам, и оставаше единствено съветския състезател
Росчин. Нали, той ми беше най-трудния. И така, защото преди това, когато казваше за турнира, Никола Петров, с него завърших наравно, тук в България. И той така действително много беше, нали, той си беше преди това световен шампион и той, нали, си беше постигнал много големи успехи. И така на Олимпиадата вече, като завършихме, викам, а сега ще го надвия, ама не можа, нали, загубих от него, вместо да, нали, да завърши наравно или да го такова, защото имаше така изгодни позиции, които ако бех завършил наравно, можех да стана първи, но не можах да така. Но пък на следващата година си ставате европейски и световен. Да не говорим, че ставате на 73-та година, ставате в Техеран световен шампион, което всички знаем традициите на Иран в борбата. Да. И колко е трудно. Значи в Техеран, да ти кажа, всичките ги надвих с туш. И имаше там, кое беше една среща, но те знаеха вече, че нали, хвърлям през гърди. И просто така като още с скопчаването, много бързо ги надвивах. И времетраенето в сватката не беше, нали, 6 минути, аз нямаше нали, всичко цялото време да такова. Много бързо ги, така че. И на финала също, нали, независимо от това, нямах противник, който да не го надвия тогава и на световното, и в европейското. Аз не знам, сега стоим и си говорим с вас. Първо, за мен вие сте величина, за мен сте нещо, което е... На времето си мислихме, както Тайбе каза, ние с нея си говорихме, тя каза, че като сме били деца, ние сме мислили, че вие живеете на някаква друга планета, че не може да ви видим, не може да ви срещнем. Колко по-различно е всичко това, което е било преди, съпоставено с сега? Като че ли сега, може би го няма това уважение към... Ние винаги сме изпитвали към вас уважение, защото сме минали през борбата, защото ние сме закърмени с тази мисъл. Yeah. Но сега, може би, има прекалено много спортове, прекалено много неща, от които да се избира. И това уважение е малко по-занижено. Дали правилно усещам или не е така? Някак си... Правилно го усещаш, нещата дойдеха някакси с времето, тогава, нали, всеки се влагаше и независимо от това, пак както ти казвах, че много състезатели имаше тогава. В гледна точка на това, че в националния отбор, нали, се взимаха 30-40 човека, по 3-4 човека по, нали, в категорията, които тие, нали, ти създават конкуренция. Mm-hmm. Тая конкуренция, нали, ти се трябва да преодолееш, mm-hmm. за да можеш да станеш първи, независимо, че, че се намираш в България. Сега малко от тази гледна точка не е така. Нали, и вместо да кажа, конкуренцията, вместо да се създаде, тя се разединява. Всеки треньор, нали, взима своя състезател, всеки смята, че ще го направи. А като нямаш партньор, противник, който да се бори с него, това не е това, което, нали, се изисква, нали, за да можеш за голямото да направиш. И за това, че... Защо се промени тази система през годините? Преди като че ли имаше много по-стройна, дисциплинирана система. Всеки знаеше, че ето това са ти спаринг партньорите, тренираш с тях. И като имаш, както вие казвате, 20 спаринг партньори, вие след това на състезание сте подготвени, сте със силата си. Така. Сега като имаш един... Да. Няма. Защо се изпуснаха някакси неща? Значи фактически е както Белянчето, тя... Аз си много я харесвам. Тя беше първоначално при нас, нали, но после, нали, така подеха, нали, финансово малко и да отиде в друг отбор. И защото пък, да кажем, в Левски, нали, в Спартак, все пак бехме към МВР.
И много от тези състезатели, къде сме се класирали, къде сме станали, назначаваха в, на служба в МВР-то. И обаче сега от година на година все по-малко и по-малко взимат състезатели, така да се мисли за, за перспективата на спорта, защото все пак като знаеш, че си назначен, ти си дължен да изпълняваш за това, което си назначен, все пак да постигаш успехи, не да стоиш там да... Така е, разбрах ви, но според вас защо се загуби връзката през годините? Защо изпуснахме сякаш това, което имахме като предимство пред останалите нации? Това е малко по... Това вече, как да кажа, политическа работа. Някак си... Както искате, ако искате, може да нами... Да, значи хората помислиха, че може и така, без да... Така, не мога да го обясня по-точно, да ти кажа, защото... Действително, ето виждам го, че израства и в един момент не може да се наложи. По принципа, не самата система е така не стана, разбираш. И за спорта някакси омаловажи се така нещо, това, което бяхме направили така, същата година никой не очакваше, че ще станем и световни шампиони отборно. Това е, все пак Русия си беше една от силните страни и което си имаше своите борци. Така че годините в това, което ходихме и на другите първенства, от година на година все по-малко и по-малко се постигаше големите успехи. До 74-та стигнахме, когато дублирате световната си титла, защитавате я, след като 73-та я печелите, 74-та я защитавате, пак в Катовице. Явно това ви е бил град, който ви е харесвал тогава. Да, да. Така състезанията ги определяха. Международната организация, която къде да бъде... Коя от трите ви поредни световни титли беше най-трудна? 73-та, 74-та или 75-та в Минск? Защото човек да стане тогава три пъти поред световен шампион, значи е бил без конкуренция. Има конкуренция, не може ли да кажа, че... Но е бил най-добрия. Да, да. Но... Да, единственото нещо, което за мен е, не знам, не мога да си го определя за олимпийска медал. Който, казах ти, зарочен, го надвих, не че го надвих, завърших наравно. И фактически аз бех в по-изгодната ситуация и така аз станах световен шампион, той стана втори. Следващата година, която беше на Олимпиадата, 72-та година, път стана обратното за него. За него той стана и така аз пък самите кръгови, които бяха, по-тежки срещи имах с противниците и така той пък стана олимпийски шампион. Но трябва да уточним и за уважаемите зрители, че тогава регламента не е бил както сега. И с Огнян Николов, господин Николов, си разговарях с него и той също каза, че когато е бил на финала на олимпийските игри, са били трима. Да. И всеки се е борил с всеки. Всеки, да, и така. Просто той е имал повече наказателни точки, иначе е щял той да стане олимпийски шампион. Точно така, да, за това ти го казвам. Да. Това, аз малко не го обясних това. Не, не, аз искам и хората да знаят. Аз знам, да. Но искам и те да знаят. Да, да, да. Така че... Защото той се съгнян заедно, общо взето, в същите времена се борихме. Само, вие сте той, и набор. Той е свободен стил, да. Да. Остана една такава сянка, като че ли единствената сянка, единственото неприятно нещо във вашата кариера е, че три пъти станахте сребърен медалист на Олимпийски игри и нито веднъж не можахте да спечелите титлата. Искам да кажа нещо, което не в едно и две издания през годините го пише. Да. Може да ви прозвучи като спекулация, ако искате, не дайте да отговаряте. Да. Те казват... Тогава в изданията пише, нали знаете кой е бил големия брат? И нали знаете, че на Олимпийски игри големия брат казва какво да става? Имаше ли го това?
Това винаги ме е човъркало и ме е тързало. Аз съм журналист и не може да не ме... Да не, ме... не може човек, който трите поредни години, трета, четвърта, пета става световен шампион, шеста в Монреал, значи, пак да е в подножието, пак да не... Това го не е имало никога. Нито някой... Значи, и до мен е стигало така, ема ти, що така? Аз викам, няма, за мен няма значение, аз съм искал да си ставам шампион. Тоест никой не ви е наложил, че аз трябва си, да... Аз съм се борил, нали, с всички сили и средства да си побеждавам. Нали, това, което, нали, и това, което искам да ти докажа, нали, следващата, нали, вече олимпиада, 72-76, нали така? 76-та е в Монреал. Монреал, така. Монреал, пак така се случи, че загубих там една среща и трябваше на всяка цена да надвия Кулчински. Кулчински бе го надвил сумати пъти в турнирите, които се провеждаха в не само, нали, международните турнири, които са, нали, тук. Но така се случи, че той аз загубих от него и така, нали, вече нещата, нали, се обърнаха и някак си причупи се нещо, което не можах да... Не мога да си намеря и като си спомня така място за това нещо, как е станало. Много се радвам, че с вас най-после успяваме да разсеем спекулациите, защото винаги остава това, че хората казват, че може би някой ви е казал, че не може да го побеждавате Руснака, което не е вярно. Не е вярно. А те го казват, защото вие сте бил най-добрия борец тогава. И с изключение на 72-та олимпиадата и 76-та, по средата между тези години, вие сте доминатор. Вие винаги доминирате съперниците си и сте по-добър от тях. Да. Може би и заради това остава, значи, горчилката, ако може така да кажа. Значи горчилката си остава в мене. Значи не е горчилката в никой друг да ми е настоявал, нали, така да си говоря. Нали, да се оправдавам, нали, защото да кажете, страна си така, че не можах да стана. Това е, че самата борба не можах да, нали, може би, и да се проведе правилно, където има дума, в самото състезание. Иначе 79-та пак ставате и европейски, и световен шампион. Да. В Букурещ и в Сан Диего. Сан Диего, да, да. Значи, всячески, както виждаш, всяко едно състезание за мен си е било гледан да си ставам шампион. Нали, не съм гледал брат или нали, сестра, където има дума. Гледам си за моите успехи, които трябва да си ги... И после 80-та година пак печелите сребърен медал от Олимпийските игри. Да. Интересно, че хората забравят, може би очакванията са били прекалено високи към вас, но те забравят колко високо постижение всъщност е да станеш сребърен медалист от Олимпийски игри. Това е почти си стигнал най-високото спортно постижение. Мечтата ми беше действително Олимпийския връх. И вече започвам четвърта олимпиада, нали, да се готва. И един италианец, там българин, който беше тренер в Италия, и пита, вика, също така и така, Романачи иска, вика, да заведе при баба Ванга, вика, тя да ми каже нещо, нали, за семейството, за близките. И аз обадих се тук долу в Сандански, нещо от този край, в Петри по-точно, нали, дадаха, защото беше предпоследен пък тогава, беше, трябва да вземеш разрешение да отидеш, и отидахме. Тя си говориха си там с него, каквото трябва, което той и задаваше, той и българина привеждаше. И накрая питам баба Ванга, така и така, това беше, това време беше, горе-долу. И викам, нали, аз също искам, викам, да продължа, нали, кариерата. Нали, Сашо, аз по през това време бих получил една травма, която тя, нали, така и да обясня за какво, нали, съм прекъснал, една дископатия, която дигахме едни штанги,
И тези штанги, така, в един момент нали, ми се получи нали, стечение и просто кръста ме това, което не нали, ги. Тие движения, които ги правих, не може да ги правя, както нали, с самите хвърляния. Mm-hmm. И както да е, това, нали, това тя станах, нали, да кажем, европейски шампион. Нали, и тя вика, нали, това е в разговора, който нали, исках да го обясня. Викаме, май месец, вика, ще ти свършат мъките. И аз станах, викам, бре, няма да участвам сигурно вече на големите състезания, защото тогава имаше и други български нали, партньори, противници, mm-hmm. които и те се състезаваха добре. Нали? И това е единия, който той е починен, Никола Динев се казва. Нали? Той беше така най-основният конкурент за България. И аз, нали, самото приборване на за европейското първенство, аз го надвих, нали, треньора казва, Сашо, ти ще участваш на европейското първенство, нали, ако надвиш, ще продължаваш за бъдеще. Ами вие го и печелите в Йонкьопинг, ето да? Да, нали, надвих го в Йонкьопинг, нали, станах пак европейски шампион и навръщане, аз викам, край, мъките ще слушат. Обаче тогава нали, социалистически, капиталистически лагер mm-hmm. се вече така създаде една такава, как да кажа... Организация. Организация, която да не... Социалистически лагер да... За бойкот. Да, за бойкот. А, точно думата бойкот. Yeah. Нали, създаде се един бойкот нали, и социалистически лагер не отиде на тия състезания. И така че... не можах да, нали, да продължа повече, защото виждах, че и аз бях се травмирал вече и така не можех да продължа да тренирам. То това са и доста години, от 68 до 84-та. Да. Това е една цяла кариера в Бобата. Да, така беше. Но това беше основното, което нали, го казвам, че да. Баба Ванга, нали, просто как вика, май месец, вика, ще ти свършат мъките. И аз вика, ма, какво да ми свършат мъките? Нали, станах си европейски шампион, нали, като това, което ти казвам. Но след това, като не участвахме, нали, казаха, че няма да участваме на Олимпиадата, и аз вече спрях да тренирам и така вече, нали, станах треньор, станах... Кой ви е най-приятният момент от тази треньорска кариера? Открихте много от нашите борци за голямата борба. Дадахте им насоки и правилния път. Еми, значи, мога да кажа, че гледах нали, да постигат успехи. Подбирах състезатели, които така в нали, вътрешните първенства, които ги виждах. Има, значи това е, как да кажа... Кое беше по-приятно за вас? Собствените триумфи, собствените успехи или когато видите, че някой ваш състезател успява да спечели голям турнир? Еми, това ще нали, от едното различни емоции. Различни емоции, да. Значи, особено, нали, когато постигне, нали, да стане шампион или медалист, нали, това също радост в себе си, така и гордост... че може да е постигнал успехите. Казахте за контузията преди тази от штангите, като че ли вие сте един от тези борци, които са били без кой знае колко сериозни контузии до дископатията. Не сте имал... имал сте малки травми, които сте преодолявал. Не сте имал съм, нали, да кажем, на врата, на рамото, на кръста, където, как го казах, долу на крака. Но това някак си се преодолява го. Тъй като на кръста беше много, нали, не можех да тренирам така, както пълноценно да. Се тренирах. И оттам, нали, болките ми, нали, това ме, може би,
ще да продължи още, ако не беше тази травма, която я получих. Дали си дават хората сметка какво коства, колко лишение, колко затруднения коства една такава огромна кариера като вашата? Дали някой... В наши дни е много лесно. Може да влезеш и да видиш сухата, чистата статистика. Само, че всяко едно, всяка една цифричка, всеки един успех всъщност означава страшно много като усилие, като лишение, като затруднение. Имали ли сте необходимите, всичките необходими условия, за да постигате успехи? И колко по-различно е сега в наши дни? Значи, това, че се влага в много в тренировките, нали? За мен е, нали, пак казвам, че нали, като Боян Радев, който също беше, Венко Цинцеров, нали, тези, които са постигнали успехи, нали, аз съм се хващал с тях и нали, годините, които нали, така, и съм виждал, за, нали, все пак подкрепата, че нали, мога да вървя още напред. Нали. Но това ми е било и стимул, нали, когато се хванеш с един сериозен състезател, един добър състезател, това е неминуемо успех, който да почувстваш, нали, и те да те признаят. Нали, така, че... Въпреки, че става въпрос за индивидуален спорт, вие всъщност сте имали много-много силен колектив. Вие сте били колектив от огромни шампиони. Да. Това ли е било, което взаимно ви е помагало да вървите напред? Ами, не знам. Значи, то е действително е така, взаимното, защото всеки гледа, че нали, можеш да постига успехи и ти гледаш да се да тренираш, да се натоварваш и да правиш самите хватки, самите движения, за да можеш да нали, за нали, това, което ти предстои, нали, да ги превъзмогнеш. Нали, самите нали, неща, които трябва да поставиш срещу противниците. Имали сте през годините редица интересни истории. Вие от време на време във вашите интервюта изпускате по една така малко по-интересна, малко по-любопитна история. С този колектив, за който говорим, коя ви е най-интересната, най-запомнящата се история? Да речем от Олимпийските игри. Защото вие сте били наистина едни 20-30 борци, които всеки един от вас е бил най-добрия в един момент в своята категория. Сега не знам нали, защо така се получава, но аз нали, съм се готвил и съм тренирал редовно, за да мога да не си от такова, нали, да не ми бегат успехите, така казано. Това е основното. Нали, човек, нали, това, което каже треньора, нали, да бъдеш съзнателен и да постигаш успехите. И тогава лека въпрос, нали, Филип Кривалчи беше треньор и той вика: Аре, напълни се, обаче това напъване ми косваше нали, после нали, нещата, които ме така демобилизираха, нали, да не мога да постигам още успехи и да продължа самите състезания. Вие сте ставали шампиони в условия, в много различни условия. Да речем, по време на атентати, по време на когато е била ситуацията в Израел, 74-та година, ако не греша. Имало е различни такива ситуации, които обаче не са ви повлиявали. Вие сте успявали да си триумфирате, да си покажете това, което сте тренирали. Еми, действително така беше. Да, тренирах независимо от това. Това не ме демобилизираше. Нали, аз си гледах самата подготовка, за да мога нали, да си участвам на голямата паренсо. Иначе ти, ако се осланяш, че нали, може и по-леко, значи затова за мен не е било натоварване и за да постигнеш успехите. Коя от световните ви титли си чувствате като най-скъпа, като най-ценна? Естествено, че 71-а година. Нали, когато станах тук световен шампион, нали,
българска публика, пред националния стадион Васил Левски, който беше с, нали, толкова народ, толкова българи, които видяха. Нали, това беше за мен върха, нали, и това вече, може би, така ни е дало стимул за да продължа по този начин. А израстването ви в Левски, вие сте и председател на клуба, и дълги години сте основната личност, около която клуба въобще гравитира. Всичко се случва благодарение и на вас, вашите усилия. Мислили ли сте някой ден, като сте започнал кариерата си, че някога ще бъдете основното, главното действащо лице? Не съм, действително. Покрай другите, нали, треньори, които бяха, нали, все пак аз като състезател, нали, започнах като треньор да помагам на състезателите, с тях да тренирам и да им помагам на това, което да и те да имат успехи. За мен това не мога да го така. Независимо от това, нали, аз съм гледал, нали, и тези състезатели, които съм виждал, че могат да постигнат успехи, съм ги карал да, нали, да продължат да, нали, да има самоповторение на самото движение, на самата хватка. Един много интересен факт има около вашата история състезателна, че вие сте член на залата на славата в Оклахома, в Щатите. Да. Коя година бяхте приети? Какво включваше церемонията? Как ви изпратиха, ви покана ли? Как се случиха нещата? Еми, не, как да кажа. Дали, просто международната организация, нали, за това, че тия успехи, които ги имах, на базата на тях, нали, така ме, нали, определиха, нали, да кажа. И... Как стана? Изпратиха ви покана? Покана, да, да, да. Но не... Не съм ходил, да, така че те само това ме го изпратиха. Нали, някой път, ако такова, ще те поканат да видиш моите медали, моите грамоти. Съдоволствие, да. Да, да. И така, някак си... Това ме е мобилизирало, да ти кажа. Нали, така че... Получил сте и всичкото възможно признание и тук в България, в нашата си малка родина. Еми, значи... Значи по времето на Бай Тошо, нали, Драна Живков, правиха ми героически труд. Нали, все пак тогава беше героически труд. Това е много голямо постижение. И след това, като, нали, Орден Стара планина, също са ме връчвали за постигнати успехи. И това е нещо, което, нали, преди това не съм го мислил. На това, когато вече бях постигнал успехите и когато ме наградиха, радост беше. Това е защото... Има ли нещо във вашата кариера, за което съжалявате? Освен за пустия олимпийски връх. Еми, значи, действително е само това. Значи, ако си бех поне от трите олимпиади да бъх станал олимпийски шампион, нямаше да съжалявам. Но сега съжалявам, че не съм могъл да стана, да превъзмогна, нали, някаква пречка, която в себе си не съм се... Не, че тренирал съм също много, нали, не съм се отказвал, нали, по времето на олимпийските години. Все повече и повече съм имал желанието да го постигна. Но това е някак си, как да кажа, не искам да внасям така да... Димек... Не искате да разваляте добрия тон. Да. След края на спортната си кариера, освен че останахте в Левски, вие насочихте част от усилията си към бизнеса и, мога да кажа, доста успешно. Смятате ли, че това, че сте бил добър спортист, по някакъв начин сте пренесъл това поведение и тази мотивация и в бизнеса?
Има ли го това, че борците успяват да се справят добре и във всичко извън борбата? Еми, имаше възможност, нали, имаше, нали, хора, които си имаха, нали, да бъдат, да кажа, желанието и не само в борбата, и в, нали, в бизнеса. Но това е... Човек трябва да си има, нали, в главата, разбира, не, за да може да го направи. Продължавате да си плащате и данъка върху олимпийските медали, нали така? Да, да, да. Сериозен ли е този данък като параметри или... Според зависи от това каква е премията, предполагам. Значи, да, в кога година беше, нали, чекай, че беше по времето на цар. Uh-huh. Нали, тогава казаха, нали, ще всички медалисти, които са от олимпиадата, ще получават определена награда. Uh-huh. Нали? И действително до ден днешен я получаваме. Повдигнахме въпроса и за световните шампиони, нали, да, също да влезнат в, нали, тази, обаче не се възприя и до ден днешен. Вие просто сте много заради това. Не съм само аз. Всички, които са постигнали олимпийски медали, нали, независимо първо, второ, mm-hmm. трето, нали, всеки си получава своята дан. Смятате ли, че е добра идея, ако от федерацията или пък вие под някаква форма направите един клуб, ако може така да се каже, клуб на ветерана или... Защото разговарях с някои от вашите съвременици, всички те казват, че биха били много щастливи, ако има място, на което да се събират. Да. Защото събират се по градинки, по кафенета. Според мен ще бъде добре, ако има едно общо място, на което всички вие медалистите да отивате. Да има един такъв клуб, едно такова място. Да, което да. Това е действително така малко не е съобразено. Не е. Значи, действително трябва да се направи това нещо. Но някак си сме се подминавали, защото примерно, кой както, нали, като рожден ден, като, нали, нещо за успех, сме се събирали и сме чествали, нали, да мога да кажа. Нали, но това, което ми казваш, действително трябва да се направи, ако не е, нали, не е късно. Нали. Не, никога не е късно, според мен. Да, да. Има ли нещо, което хората не знаят за Александър Томов, което бихте искали да знаят? Нещо за вас, което... Или сте доволен от начина, по който те ви възприемат? Ами, виж, аз не съм така, нито... Аз съм един спокоен човек, един разумен човек, който... Това, което се изисква от мен, нали, да... Нали, съвсем човешки да се обърнеш към човека, към нали, състезателя, към... Нали, или към треньора, нали, може би с уважение се гледали към мене и така... Съм винаги с... Не съм имал, нали, тази, да кажа, избухливост, нали, или някак си с напрежение да, нали, да бъдеш също, нали, изобщо към, нали, противника и по, нали, към човека. Това е, за мен, това е било нещо такова, което до ден днешен си го възприемам. Нали, съвсем човешки. Вие сте един от хората, които много често помагат и финансово на наши състезатели, на наши клубове. Има такива българи като вас, има и големи бизнесмени, които продължават, все още продължават да подпомагат борбата, но ако в един момент тях ги няма, ситуацията може би ще бъде доста по-различна. Еми, глешен, не съм бизнесмен, такъв че не мога да е толкова силно. Нали, защото той все пак и бизнеса си, който човек, който развива, нали, може да се помага. Нали, аз помагам, не че не помагам, но не е това, което мога да го помагам. Нали, защото човек тогава се стимулира, нали, самия състезател, нали, и така вътрешно се почва да се убеждава, нали, да това, което се изисква от него да го прави. И така нещата върват, но, нали, до ден днешен особено в, нали, все пак
не може да имам, така да кажем, вътрешно винаги, когато нали, в клуба сме ги награждавали отделно от федерацията, отделно от министерството, което се дава, но това е вече някак си така от година на година малко замира, да кажем. Нали, не... Благодарни ли са състезателите, когато получат такава подкрепа? Е, естествено, благодарни. Виждате ли, че това ги мотивира допълнително? Е, естествено, да, да, да. Мотивира ги, защото нали, по това начин... И те хранят семейство. Семейство, да. Ако може да дадете един съвет, какъв би бил той към нашите бъдещи шампиони, към тези момчета и момичета, които те първо започват пътя си по борбата, какъв би бил вашия съвет, съвета на Александър Томов? За мен нали, човек не трябва да се възгордява, да кажем. Човек трябва да бъде скромен и примерен в самия живот. Искам много да ви благодаря за отделеното време. Знам, че имате вероятно и други ангажименти, затова просто ви оставям да си ги вършите. За мен винаги е чест и удоволствие, когато имам такъв човек при мен на гости. Едва ли можете да си представите, наистина за нас на времето вие бяхте хора, които живееха в друга вселена. И това да сте тук при мен, за мен е наистина голяма чест. Благодаря ви за което. Гоше, благодаря ти и аз също. Така че нали, това е също човешкото, което нали, съм направил, което съм постигнал. Много се радвам за това, че оставате все така смирен и земен и скромен човек, въпреки всичко, което сте постигнал. А постигнатото от вас е просто едва ли някой може да си представи какво е. И наистина още веднъж ви благодаря за това, че ми гостувахте. И аз ти благодаря.